Здравейте хора, тук сме с един малко по-спонтанен влог. Как се че съм малко убит, няма да лъжа. И точно за това е влога, искам да ви обясня какво става просто с мене в момента. Реших да предприема така наречения воден пост. Това е да ни ядеш 72 часа никаква храна, освен да пиш вода. И просто като един човек, който е предприел поста, съм тук и искам да снимам как се чувствам, за да мога евентуално да отговоря на въпросите на хората, които възнамеряват да предприемат тази диета. Затова, че от мен не очаквайте какви са бенефити, смисъл аз съм си ги слушал, но не искам да ви ги обясня на вас. Бенефити може да слушате в някакви други видеа, но щом го правя, явно ги има. Та нека да ви споделя. Значи днеска сме 3 ноември по обяд и в момента съм на 42-3 час, без да съм ял абсолютно нищо. Само пия вода, естествено, за да не умра напълно. И т.е. аз започнах в събота. Днеска сме понеделник, да, събота в 8:30 вечерта ми беше последното хранене. Да, до края на вечерта естествено нямаш никакви проблеми, до сутринта нямаш, на следващата сутрин нямаш, но след като започне да става обяд, след обяд, вечер става, идва ти един стържеш глад, идва ти една умора, идва ти просто така да ви го кажа обобщено, да не се обяснявам тук след обяд, при обяд, да, просто първите 24 часа при мен бяха най-зле, тъй като да, това се е стрес за организма, почва да ти праща сигнали за глад, но като вижда, че ги игнорираш, праща и други сигнали, при мен бяха болки в корема, отпадналост, загуба на кръвна захар, почва да се ви свят много. Виждат хора едва държа телефона, защото просто нямам никаква сила. И с една секунда и говоря малко по-флегматично поради същата причина, просто никаква жизнена енергия. Да, и първите 24 часа трябва просто да стискаш зъби и да устоиш на всичките сигнали, които тялото ти праща. Тъй като идеята му е да те защити и идеята му е да ти каже, че е излязъл от зоната си на комфорт. То не е толкова да те защити, защото то може да се защити само така иначе. Както виждате, след 24 час, като не му обърна внимание на сигналите, още съм жив. Да, но идеята му е, че е излязъл от зоната си на комфорт. И сега съм на 40 час, да, както казах, съм на 40 час и след като зора е също да легнеш да спиш. Не беше не огромен зор, но да, първата вечер да слегнеш гладен е малко странно, но да, възможно е. И единственото, което можеш да взимаш като добавка, май говоря малко разпиляно, ама се тая, сол. Идеята е, че просто, че съм гледал други клипове, просто го казвам на вас, че натрия не ви достига и трябва да се снабдявате натрия от някъде, за да просто приемате вода с сол и по този начин малко си вършате жизнената енергия, иначе сте прекалено убит. Да, откакто съм го почнал, естествено не тренирам, не правя някакви тежки физически дейности, трябва да се изолирате също и от стрес, да ви е спокойно, не правете някакви тежки умствени дейности, също в смисъл дръжте се заети, тръка да се държите заети и чрез правене на някакви по-дребни работи, като четене на книга, както примерно аз се учам тук в едно кафене да обработвам едно от видеята и другата ми работа, дете по-сериозна, съм се оставя за след поста и защо не обработвам вкъщи, просто защото вкъщи се готвят манджи и толкова миришна храна, че просто съм шучал в едно кафене, знам, че не миришна нищо освен на кафе, маста иначе и не пия и много качи. Ми е абсолютно сета. Но да, хора, ключото е просто да пиете много повече вода, отколкото пиете по принцип. Ако пиете 2 литра, пиете 4 примерно, може да пиете 4. Тъй като ставате и че покрай това, че не ядете храна, в която също има вода, трябва да се набавите водата, която така иначе ще да се набавите от храната. Затова, че е силно препоръчано, дори задължително да пиете огромно количество вода, за да може да поддържате все пак тялото си и когато усетите супер голям дроп на енергията и вие на свят, нормално е просто пийте сол. Естествено, ако вече се чувствате прекалено зле, смисъл вече някакви крайни работи, повръщания, остри болки в стомаха и не минават, може да прекратите, като просто ядете нещо леко, каквото и да е. Не прияждайте. Друго да, това е много важно, след като ако го издържите, просто да не приядете. И другото много важно нещо е, надявам се да сте разбрали за сега, просто наистина мозъка ми е прекалено дрейнат в момента, за да си навързвам мислите, защото да, не функционира много добре. Правя го все пак по време на цялото нещо и съм някакъв флегматичен нагъс. Да, логиката ми беше, че ако успеете да издържите след 24 час, всеки един час е лечение за вашия организъм. За това, че дори да успеете до 40 час, пак е добре. До 35 пак е добре. Идеята е, че до 24 час вие просто вкарвате организма си в едно стресово положение, в което ви праща сигнали, вие се борите с него и нищо не става. В смисъл и абсолютно никакви лечебни ползи няма. Докато след като мине 24 час, в момента вече всичко е доста по-пасивно, няма болки, няма нищо, просто усещам един претъпен глад, който мога да игнорирам, ако съм пазил заед с нещо дребно. И в момента вече извличам всички ползи. За това съм гледал и други хора, просто ви го споделям по някакъв си мой начин. Първото ми ядене, едва говоря, ще е
утре в 8:30 вечерта и да, за първото ядене бях слушал, че можеш да ядеш абсолютно каквото искаш, защото за 3 дни цялото, че не е забравил как да храниш с много храна. Хора, включваме се с втори клип на този първоначален влог и във първата част на влога бяхме стигнали до 41 втори час, мисля, че бях казал. Та, сега съм на 68 час, т.е. може да се счита, че е завършено, защото 4 часа още надал няма да издържа, защото съм стигнал тук. И значи искам да просто да ви обясня какво е станало до тук и дали е лесно просто да се направи цялото нещо. Значи до 48 час на 48 часа 8:30 вечерта няма никакви проблеми и когато вече стана вечер и трябва да слягам да спа втория път, имах малко зор, трябваше ми 2 часа да спа, просто защото той е някаква вътрешна борба с себе си, с мислите си, защото постоянно те почеква да учиш да идеш, че няма да се събудиш дори, защото да, има готови нещо, почваш да са... Да, много почва мозъка да си играе с тебе и идеята е просто да се довериш на процеса, буквално тръз да процес е цялото нещо, защото е много натоварващо. Буквално бях няколко пъти през вечерта просто да стана и да си кажа, не мога да спа, да учам да ям нещо, просто нещо, не да се натъпча, просто да уча да ям нещо, за да мога да спа. Ма си викам, всичко ще мине наред, И да, така и мина. Нямаше абсолютно никакви ядои, събудих се студента и сега карам вече от 50-я, карам от 60-я до 78-я час през деня, тъй като другото го проспах. Гледах да спа колкото мога повече, защото той е голям чит, между другото, гледайте да спите колкото можете повече, защото така иначе през деня сте супер непродуктивни, супер някакво толкова да нямате желание да свършите. Вие може да имате какво да вършите, ама нямате силата, умствената и физическата да я свършите. Зато и просто да, спече. И сега карам от 60 до 78 час през деня сега. Това е разликата от вчера, буквално още по-изморен и още убит и още повече ми се би свят. Сега просто ще е по-зле. Но да, просто с това исках да ви кажа, че съм го направил успешно и ако имате намерение да го правите, просто да действате без много да го мислите и да знаете от мене, че е възможно. Аз вече имам един такъв клип с подручението на доктор Емилова и сега той е другия вид диета, който успя да предприема и ще завърша успешно. Имам още 4 часа. В момента е 4, аз трябва да ям в 8, защото тогава удрям 72 часа. И те хора. Относно захранването, между другото, какво мисля да ям аз тази вечер, са печени зеленчуци, броколи, грах, морков и една свинска пържола. Просто това с пържолата е малко става странно, моля ви се прозвучи, просто го слушах. Всеки го казва, че трябва за този пост, водния пост трябва да се яде протеин. И най-доброто нещо, което може да ядете като протеин е телешка пържола. На следващото място е свинска пържола, следващото място е плешка пържола и най-лошото се едно, което може да ядете яйца, тъй като сега под лошо и по-лошо идеята е, че просто кое ще ви раздразни, евентуално повече стомаха. Яйцата са най-зле и телешкото е най-добре, защото е най-чисто и да, най-чисто месо. Но да, в моето ще имам свинска пържола, защото просто телешкото е 15 лева и съм берен на гъс. Да, тук хора, изгледах да снимам по центъра, няма никой перобочно е и изгледах да направя една разходка, колкото и да ми замаяно и да ми отпаднало, защото вярвам, че трябва да се върви, в смисъл и е казано, че трябва да се върви и да, ставим в следващите влоги, хора. В момента на гледам на този влог, сигурно вече ще е минала една седмица, аз мисля, че го казах в началото на клипа, защото има толкова много съдържание на снимано, хора. И много ма кефи да снимам, буквално. Аз в момента снимам, като съм в най-убитата си форма, смятайте, като почна да ям колко повече ми се снима. И те хора, там бъдете здрави, дружали.